Здравейте! Аз съм Боряна, а това е моят канал. Ако до сега не сте виждали мои видеа, то тук в каналът ми ще намерите няколко типа, а именно туристически, оценка на хотели, майчински съвети, а сега ще добавя още една категория, а именно покупки свързани с детето. Този път избрах да ви покажа видео свързано с покупки направени от Jumbo, тъй като бях проверила, че продават предпазители за шкафове, а именно точно това ми трябваше, тъй като вече малкият лази изправя се пред прохождане, така че ми трябват, купих два пакета, ето такива предпазители, които са за шкафове, перални и така нататък, всичко, което се отваря. Ще видим дали ще ми свърши работа. Ще ги монтирам малко по-късно и ще ви покажа как действа. Дали той може да ги отвори или дали аз мога да ги отворя със сила. Както и още един тип предпазител. А именно ето такъв тип предпазител, който е за печки, фурни. Тъй като почна да се изправя и на фурната и да се увисва на дръжката. Така че мисля, че това ще ми бъде полезно. Той е тип Райбер. Включване сложих само от едната страна от предпазителите, които се лепят. Ето така. Отдолу са с 3M лепенка. Така изглеждат. Идеята ми е да сложа само едно, да видя може ли да се отвори. Така като го дърпам, от тази страна не може. От тази страна леко отваря, така че на долните два, които не използвам толкова често, ще сложа от двете страни, а пък на този, който се пада трети, ще сложа само от едната страна, тъй като той по-трудно стига до него. Ето, отлепила съм лепенките и слагам тук. Притискам и след това притискам и от тази страна. И това е цялото монтиране. Като отварянето обаче ми е интересно как се случва, но ще го разузная. Ето го и другия предпазител. Как изглежда, малко накрил го лепнах, но поне не позволява да се отваря. Като чалъма е, ето така се натиска тази релефната част, иначе заключва. Ето така. И се отваря. Ето. Колко ще оживее, не знам, но ще видим. Другите покупки, които направих за него, са ето тези. Ето тези пижамки, които са памучни. Като беше съвсем мъничък, му бях купувала пак от там пижамка и наистина материята е много хубава. Като най-странното е, че е в някакъв размер от 6 до 12 месеца, или иначе казано от 68 до 80 см, което за мен е малко странничко. Ще видим дали ще му стане. Знам, че не се свиват при пералния и сушилния. Ето го първото, което се води пижамка Mickey Mouse, като тя беше някъде около 15 лева. Ще изписвам цените долу. А пък тази, която е на динозаври, тази е 10 лева, нещо от сорта беше. Но заслужава си. Много малко магазини може да се намери толкова хубава материя и да са на такива цени. Ето това е друга покупка. Балони. Ето да си ги видите как изглежда етикета и да не си купувате такива, тъй като са дефектни. Около самото място, което се надува самия балон, са пълни с дупки. Явно са доста старички или са некачествено произведени. И се пукат много лесно. Хубавото е, че нали, окей, не гърмят силно, така че не плашат детето. Обаче 10 бройки, лев и 50, не бих купила пак.
Другата мода, която навлезна при децата, сега за толкова малките деца, не знам дали е навлязла, някои казват, че децата им играят с такива неща, е ето този тип поп-ит, мисля, че Pop and Play. Ето го, това продават в Jumbo, беше около 6 лева и децата им харесва да пукат тези балончета, така да ги наречем. По принцип на етикета пише, че това е за 5 плюс години, но аз смятам, че тези надписи са ориентировъчни. Например, сортери и кули пише, че са примерно 10-11 месец. Аз ги давам на сина ми от 8 месеци. Той се забавлява с тях, така че смятам, че това са ориентировъчни цифри. Това ще видим дали ще влезне в употреба сега или ще бъде сложено в някой шкаф и ще зимува. Другото нещо, което купих, вече съм го отворила за, нали, за преди снимките, но ето тези лъжички. Тези лъжички ще ви изпиша цената, но са хубави и са такива еластични, гъвкави и са гъвкави. Купувала съм, само че те ги продават по единична бройка на Campbell Baby, даже със същата шарка. И са ми най-удобните лъжички ever, тъй като са с дълга дръжчица и са тип като черпаче, тъй като другите лъжички, повечето които съм виждала от другия тип, са по-като лопати, по-широки. Това не работи при моето дете. Така че, ако ви трябват лъжички, тези са от 4 месеца, най-малките реално, които се продават. Тази играчка е хем количка, хем това отгоре е меко дрънкалка заради топчето и реално погледнато пак може да развива финната моторика, тъй като детето може да бута пръстчето в дупките и да помръдва топчето, както и, нали, може да си играе да подбутва самата коли. Но моето дете не я използва по този начин. Той си я удря и я мята. Мъничък е още за такива неща, но как си да е. Нещо, което си купих за себе си. Ето този гъвкав трипод, който става хем за телефони с тази щипка, която е доста грубичка. И когато се отвие самата щипка, става за фотоапарати. Ето, има винт, на който мога да се навие самия фотоапарат за статив. Така че, ето моя кутийката. Кутийката, на която е изобразена отпред, че става на въпрос за фотоапарат, а пък тук за телефон. И последната покупка от тази пратка е това. Това се водат четки за зъби, които аз няма да ползвам за четки за зъби, ами ще пробвам да го използва като гризалка, тъй като всички видове гризалки, които съм му дала, той не ги харесва. Фърля ги, както има някои деца, които не искат биберони, не ги приемат. Така моето дете не харесва чесалките. Та ще видим тези дали ще свършат работа. Иначе за четка за зъби ще използвам първоначално този тип, който ги продават в хигиените комплекти за деца, а именно на пръсник силиконов. И реално погледнато ще започна да го използвам, тъй като на малкия му избиха този месец 4 зъба и положението е оле-ле-мале. Така че тези няма да бъдат използвани за миене на зъби. Това е всичко за този път, така че ако ви е харесало видеото, моля харесайте го, как звучи. Последвайте каналът ми, можете да напишете в коментар на вас какво ви е било удобно и полезно от Jumbo за децата, както и следващите видеа, които ще кача, ще бъдат пак тип travel vlog, тъй като пътувахме до остров Тасос с ферибот, с бебето.
И отделно правихме една сбирка в Марково, Пловдивска област. Така че надявам се да ви бъдат интересни. Моля, подкрепите канала ми и до скоро!